Здравейте. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза вашия съсед Емил Кочев, с когото живеете къща до къща. Той твърди, че сте прескочили оградата, влезли сте в неговия двор, бил сте го и сте го заплашил с убийство. Това случило ли се? Никога се не е случило това. И няма как да се случи. Има свидетели. Принципно има как. Но защо го твърдите? Имам свидетели. Той докараха ми един камион сено и той прескочи мрежата и почина да снима. И ние го попитаме със шофьора какво, за какво снима. И той почина лови за гущи и марите. Ето ме. За това. Снимал ли сте неговата доставка на сено? Да, снимал съм и съм качил в... Каква цел? Значи, този човек, имаме спор с него, защото гледа 20 кози. И то в град Враца. В Враца е забранено да се гледат кози. Това не мога ми кажа никой. Колко кози отглеждате? 4 кози имам. Тези животни ви притесняват. Имам право. Да, смърдат. Ама те са надалеч. Букуца си ги изкарва в, е, тук, в, просто нерегламентирано. Тор, държи си количката отпреде, както и да, това са древни такова. Той направи ли ви забележка, че му е неприятно да го снимате? Ами аз и снимах от нас, не съм прескачал. А, не, може би излезнах отпред, защото снимах номер на колата. Исках просто тези хора, които му докарват... Поред вас имаше ли разменени реплики? Словесна или физическа агресия? Постоянно си вика нещо по мен, аз не му обръщам. Мали е вербална или физическа агресия? Не, няма такова. Мисля, че това се е запечатил и на моите камери. И съм го качил в... Господин Кочев, измисля ли си, лъжи ли ме в момента? Като казва, че е бит от вас. Вие не чувате добре, затова ще говоря по-високо. Съседът ви, господин Лазаров, отрича да ви е бил. Съм писал жалба до полицията и ако той е лъже, там оня полицай не може да лъже. Има документ там, къде ма бил. А имам и двама свидетели, шофьоро и един тук колега. Те веднага ще ги викнат. Също така господин Кочев казва, че съпругата му, докато е била жива, светло и памет, също сте я снимали. Жената е имала здравословен проблем и сте качвали тези клипчета в интернет. Той се подиграва с Назя. Жената на едно место 8 години, я гледам. Той я снима и се подиграва с Назя. По интернет ли, какво ли? Служил камери срещу Назя. Отиха полицията, вика, он е, кога я купил там камера, е казал, че само у дома си, а он е на случай. Виждам охранителни камери, разположени по къщата ви. Те записват ли случващото се в двора на господин Кочев? Не. В смисъл, записват в ето, тая насочена насам, другата си натам. Няма проблеми с камерите, имам още една отзад, където влизаш там. Какво наложи монтирането на камерите? Ами, казаха ми, че влиза в нас. Някой ви е казал? Да, казаха ми, затова монтирах камерите, почнаха да изчезват инструменти, боя. Подозирате го в кражби? Подозирам, аз знам, че знам къде какво оставам, разбирате. И затова сложих камери. Каква боя е откраднал? Ми, например, червената боя, тя от къщата ми си я бойди са оградата от вътрешната страна, мога да се заснима и отвън. Също... Откраднал ви е фасадната боя? Да, в момент това не ме интересува, разбирате ли това? Явно ви интересува, за да сложите камери, ви интересува. Откраднахте ли боята на съседа? Това лъже, какви ще я взема? Къде е била тази боя? Няма значение, къде стоеше боята? Вижте, не е въпрос за боята, въпросът е за козите. Въпросът е принципен. Докторът е дължал от дом и ми е казал, имам право до 6 кози да гледам. Докторът ми е казал, а аз съм си, тук съм се родил, това си е село, квартал. То е дошъл от село. Защо гледате на Враца като на село? А? Защо гледате на Враца като на село? Тук си е квартал, Метковски квартал, тук съм се родил. Забърнено. Какви незгоди търпите от неговите животни? Смърдат. Сеното докара. Затова... Слушайте. Да, има 20 кучета. Имам ги. Спът пред мен и това. Спът пред мен и това. Аз си ги гледам и си ги рана. Ти не мога ми кажеш нищо. Просто искам да намалиш бройката на кучетата. Каква е бройката на кучетата? Каква е бройката на кучетата, които отглеждате? 12 кученци има, нинки спът пред мене. Каква цел толкова много? Ими, разбържа се, циганин и куче е закрила на държавата. Не, кажи за големите. А, така, това мога да рема и мачка на върто, а имам и котки имам десетина. 7-8 ли се, не знам. Они ги сгъзие тук е. Голямо стопанство. Посилите ли вие да се грижите за толкова много животни? Значи, ще дължа, виж колко гълъби имам, пък кокошки. Гълъби имам тук те.
Искате ли да отидем заедно в неговия двор? Въпросът беше така, защото другите хора, с него не може да се разбере. Исках да го снимам, той е шофьора, нали, на камиона, и това ми е предупреждението в интернет. Просто, че е враца и не бива да му докарват сено. Просто по някакъв начин тия кози да ги разкарват. По този начин сте искали да възпитате доставчиците на сено. За кои точно? Това е вашето послание. Не му карайте сено да му умрат животните от глад. Не казвам да умрат, просто да ги разкарвам. Не ви е било желанието? Просто да не ги гледа. Няма възможност да гледа кози тук. Абе, имам право след това... да си гледам. Имам право, бе. Разбали? Законова така. Хората гледат по 20 кучета. Сезирал ли сте компетентните органи? Това продължава вече 8 години. Имам... Има ли произнасяне от тях? От, примерно, Българска агенция по безопасност на храните? Не, от съвета и оттам има... Значи, те казва всичко на общината и тя се заема с това да разкара. Има предписания, има глоби, има не знам си колко работи трябва да... Но той не се съобразява. Не се съобразява с това. Но вие стремите ли се да му навредите? Господин Кочев казва, че сте събрал сняг от двора, сложил сте го на оградата, за да замръзне и да се разруши оградата. Така ли? Така, да. И тия храсти креки насадил, падат на моята ограда и всичко измръзна. Снега, като падне, всичко измръзна. Ето, дойдете да видите, то нарочно фръга всичко снег, е такова. А сега сакам да, да ми плати 3000 лева. Първо да разберем дали го е играл Снегурин. Слагахте ли сняг на оградата? Вие се смеете, но твърденията звучат убедително. Опитали сте да слагате сняг на оградата? Слава Богу, не. Такъв метод на отмъщение на съсед не съм прилагал, макар че добри идеи винаги научавам от нашите участници. Добре, еми, няма как. Как ще слагам сняг на оградата? Принципно има как. Комшията ми каза, вика, Емиле, гледай колко снег е обрал всичко отвора и го сложил нарочно да падне оградата. И го съда да си ми напати половина... Снега на оградата беше ли повече, отколкото е на земята? И повече ми, тя догоре до това, насекъде. Е, виж, я измръзнала стената. Я съм я шпаковал, измазал и он всичко измръзна и попчава пада. Е, там освен е... това сте влезли в неговия двор и сте изрязал рози, рози и какви дървета още? Такова е. Роза и... люляк, сетих се. Сега да ви кажа... Какво сега... да знаеш? Искате ли да направите букет, примерно, на съпругата ви от неговите цветя? Прикаси се, че имаш дете, момиче. Прикаси се, че не е верно. Не сме в църква. Не сме в църква, ама му казвам. Така, значи, тук имаше мрежа. Една мрежа. И до тази мрежа си бех насадил етикия. Само вреди прави това, плет. Само вреди. И... Значи това Рози Люля, къде твърди, това си беше от неговата страна. Нали? То, точно страна. До мрежата, към точно мрежа. Така. И се разбра, че си строи ограда. Изреза моите такива храсти. Няма нищо против това. И... Но въпросът ми беше дали вие сте рязал негови растения. Люляк и Рози. Той си ги изреза да построи стената. Той няма как да ги построи тази стена, ако не изрежете. Тия... Вие видяхте ли, че господин Лазаров ви реже растенията? Да. Как ги не съм видял, видях. Видях, че меня с машинката и го среза. И трандафил, там роза, и среза. Какво се правиш на тако? Що лъжиш? Колко години продължава тази междусъседска връжда? Значи, връждата продължава, мисля, че от 2013-та. Заради кучетата и козите. Също така съм снимал... Също така съм снимал кокали как му докарват. Кокали е тук, ги разтваря, разхвърля из целия двор. Кокали е голями кокали, с които си храни малките кучета. И ходих при този човек и просто го предупредих да му не докарва и слава Богу се разбрахме с него да не докарва кокали. Вие не можете да излезете на глава с господин Кочев и затова опитвате да вербувате доставчиците на сено, на кокали. Абсолютно така. И с него няма как да се разбереш. Просто не искам да мериша тук на гадости. Все пак сме... Имате ли деца? Имам. С неговите деца не може ли да влезете в контакт, те да го вразумят? О, това е много сложен въпрос и не е за пред телевизията. Да, сложен въпрос. Опитахте ли? Баща му го събегали от него и дойде тук назад. Та къща не е негова, та назетна къща. Жена му го командва тук и тъща му. Та на тъща му къща. На тъща му не е на жена му, а на тъща му.
Вие защо толкова нездраво се интересувате от неговите семейни отношения? Какво се интересува от мене? За козите и за животните. Какво се интересува? Защото му пречат. Какъв му пречат? Те пречат и сега като... Крес, я да видиш къде са тези кози. Ще дойде да видиш чак къде са. Други съседи оплакват ли се от вашите животни? Никой се не оплаква. Само това, че ми прави ядове всеки ден гледа да ме разори. Че това те е. Вижте го. Къде е дошъл от село и ми че всичко негово тук. Господин Кочев, какво искате от господин Лазаров? Да ми плати 3000 лева, да ми плати оградата, половината да се грижи за нея. А не да фръга снег и да тако. Той отрича да го е правил. Не, как ще отрича? Как ще отрича? Е, сега ще видите, че е всичко попадало. Е, водата не може да се стича, всичко пада у мой двор. От татика няма къде се стича тази вода. Искам да видим оградата и животните. Добре. Е, сега. Та ограда я прибих. Е. Покажете ни сега разрушената ограда. Те. Тук всичко е измръзнало. Видите ли? Всичко попада. Е го и тук е. Сега ще ги покажи тук. Така. Къде сега тук? Здравейте. Охо-хо-хо-хо. Кой се кара? Кой се кара? Леле. Голямо стопанство. Имам. Отварите. Хайде. Пинчерчета малки сладки. Не се карайте. Леле, колко са много. Ама тук има още кучета. Има 20. Всичките тези кучета и кози имат ли си име? Имат си. Някои имат си. Това... Имам си, точка, имам си. Вече започвам да се чувствам на господин Лазаров. Виждам и много от тук трупни отпадъци. Това са колко да ги взем от... Вара ги давам на кучета. Вара ги. Тези стълби къде водят? Тук гледката е леко потресаваща. Що какво? Господин Кочев... Какво? Защо струпахте тези бокуци тук? Тук ще ги карам на вторични суровини. Тия гумите ги съм ги съжил, за да ги надува на вятър. Не ги духа вятъра? Да. Но защо въобще ги складирахте? Откъде се взеха? Защо ги натрупахте? Гумите ли? Да. Тия са от 20 години тук. И за 20 години не ги изхвърлихте, не се освободихте от тях? Тук ме накара да става платната. Аз съм ги съжил за такова. Не смятате ли, че сте развил синдрома на Плюшкин? Не знам, Плюшкин е... Не, Плюшкин! Плюшкин! Плюшкин е друга история. И какво сак сега? Чистите ли, господин Кочев? Не съм ти, защото е студено времето. Явно от много години е студено времето. Е, много. Не. Какво се казва? Господин Кочев, да. Всичко има във вашия двор. Да. Гълъби, джинки, така. Кучета, кози, гуми и една дама, която много прилича на Нана. Да, ще снимаш. Ма прилича ми на Нана. На коя? На Нана. На водещата Нана ми прилича тази. На Нана, прилича на нея, да. Они са лови си двете. Хубавици. И така.